И така, здравейте, приятели! Значи това е една шахматна дъска, спечелена в най-ранните ми години. И тук е една обикновена шахматна задача, която повечето шахматисти знаят, но има някои, които не знаят. Значи белите приближат ли са към пешките и черният цар също, тогава ремито е ясно. Но има много красиви ходове, които сега ще ви покажа. Ето. Тук единственият отговор на черните е да вземат с едната или другата пешка. Взимат. Тогава какво следва? Пробутваме другата пешка. Пак трябва да вземат. И тогава вече бялата пешка произвежда. Царя не може да я достигне. Произвежда се в дама. Няма как. От тук нататък въпросът е да бъдат взети пешките на черните. Дори и тази да е запазена, няма никакво значение. От тук нататък, примерно, черните се опитват нещо да направят, но няма как. Тук се запушва с дамата, идва царя и тогава е ясно. Въпрос на време е да се вземе черната пешка и белите да направят мат, което е елементарно. Но във всички случаи е една така интересна като замисъл задача и просто се наслаждавайте на шаха и го обичайте. Това е от мен. Прегърнете го с цялата си любов. До скоро, приятели!